Сред многото млади български дарования, с които се гордеем и които градят смело и талантливо своята международна кариера, е и момичето спечелило неотдавна първа награда като композитор на 2 сказки, пиеси за соло флейта в конкурса за новопубликувани произведения на Националната флейтова асоциация в Щатите. Най-голямата флейтова асоциация в света. В Анфас този път ви срещаме с младата пианистка и магистър по композиция в Ню-Йорк, която миналата година изнесе самостоятелен рецитал в прочутия Карнеги Хол. Лора Ал Ахмад. Добре дошла, Лора, при нас. Благодаря, добре заварили. Откъде да започнем? Няма да започваме от Ню-Йорк, макар че е много любопитно всичко свързано с твоето житие-битие на музикант там. А по-рано, когато малката Лора избра пианото, избра музиката. Как се случи? Всичко се случи, когато бях на 6 години. Вкъщи имах една йоника, играчка. И си спомням, че още тогава си измислях сама мелодии. Композирането си го носи от дете, Лора, значи, в душата. Да, но започнах като пианист. А как започна като пианист? Ти още си много млада и помниш, можеш да ни разкажеш. Как едно малко 6-годишно дете усеща тази потребност да свири на пиано, да общува с музика? Беше благодарение на моята майка, която ме записа в читалище Кирил и Методий в Люлин при госпожа Розомира Комитова. Започнах да уча пиано. Тя е усетила, че ти пееш. Да, и аз тогава още учих в Ливанско училище, Джубран Халил Джубран. И там всъщност научих английски и арабски. И по-късно влезнах в музикалното на 10 годишна възраст, в 5-ти клас. И в музикалното училище, в класа на бащата на Вики Василенко, да. който не е по-малко известен от нея, разбира се, Александър Василенко. 12 години. Да, до 12-ти клас бях при него и съм му много благодарна. Страшно много ме е подкрепил през всичките тези години. И да, бях при него в музикалното училище. Как се случи пътят ти към Ню-Йорк? Как именитата българска пианистка и педагог Павлина Доковска те забеляза, как те хареса и ти отвори вратите към музикалния колеж в Ню-Йорк? Тя всяка година провежда стипендии в музикалното училище и аз бях на 17 години, когато се явих на Лидия Кутева. Стипендиите в музикалното училище и така се запознах с нея и с Владимир Валяревич, който тогава и беше асистент. Асистент е бил, да, а сега вече е твой преподавател. Сега вече не, сега съм само с композиция, но бакалавър и магистратура ти вече си завърших при двамата. Пианистка. Да. И и те така ме ориентираха и аз в началото не го приех така на сериозно, никога не бях пътувала в чужбина. И първата дестинация беше Ню-Йорк. Звучи като приказка, наистина е приказка. Така спонтанно се случиха нещата и наистина всичко хубаво, което ми се е случило в живота, наистина се дължи на нея. Страшно много ми е помогнала, както в професионален план, така и в личен. Изумителна жена. Искам ми се да разкажеш за вечерите, които това... Аз ти казах преди началото на интервюто ни, че много бих искала и тя да ни гостува някой ден и да разкаже, но това, което тя прави от 25 години за младите таланти и представянето им на сцена в Америка е наистина изключително. Музикални вечери, съкровища от България, как се казва? Млади дарования? Музикални съкровища от България се казва поредицата концерти. Да, това е една от поредиците концерти, които се правят в Ню-Йорк всяка година. Също благодарение на фундацията в България Кирил и Методий. И да, 2015 година за първи път свирих в Карнеги Хол, точно на този концерт. Дебютът ти е не другаде, а точно в тая зала мечта в Карнеги Хол. В камерната зала на Карнеги Хол. Да, те са 3 зали. Тази е рециталната. Wild Hall се казва. Wild Hall. Да. И как се почувства? Прекрасно. Разбира се, човек е нервен в такава зала винаги. Няма как, но чувството е наистина невероятно. Каква публика успява да привлече този формат, тази поредица от концерти? Доколкото знам, не само българи,
но и много музиканти, много публиката е на ниво и е от най-различни националности. Най-разнообразна, разбира се, българската общност. Тя силно подкрепя, естествено, начинанията. В Ню Йорк. И много различни музиканти свирят на вечерите, не само българи, утвърдени преподаватели. И така. Колко години имаше бакалавърската степен в Ню Йорк, в колежа Менсън? 4 години. 4, нормално, както. За 4 години какво като изпълнител, как сега, поглеждайки вече назад, какво за себе си откри в пространството на клавирното изкуство? Ами, много неща. Страшно много научих през годините, благодарение на, разбира се, на Павлина Доковска, на Владимир Валяревич, също и на много преподаватели в Манес, не само по пиано. Да. Разкажи за програмата, за начина, по който всъщност се обучава в този престижен колеж един млад пианист. Ами, програмата, както навсякъде другаде, е свързана с много лекции, на които трябва да присъстваш, защото ако имаш над 3 отсъствия... Там е строго. Да, там е много строго това с присъствието. Не, защото има колежи, в които са доста по-либерални нещата и така веднъж годишно общо взето само се представят пианистите. Присъствието е много важно. Благодарение на госпожа Доковска имаме много концертни изяви. Много е важно. От фестивала Maness Sounds се казва, и така имаме възможност да се изявяваме много благодарение на тези серии. Е важно младия изпълнител често да излиза на сцена, нали? Това помага много. Да, определено. Какви други предмети, освен пианото и програмата, която може да си представим? Нещо, което да ни изненада? Нещо, което да ви изненада. Ами всичките стандартни, които са, нали, теория, солфеж. Така, и нещо по-нестандартно. Да, има нестандартни предмети определено. Примерно история на джаза, не знам, шегувам си. Ами, примерно аз бях в клас, който се казваше артисти като активисти. И ставаше въпрос, нали, за социални каузи и как музиката може така да се внедри в социални проблеми, които съществуват и така нататък. Има най-така разнообразни лекции, които са по избор в университета и интересно е. И в кой момент започна всъщност вдъхновението ти от ранна възраст, заложбите ти, да създаваш твоя авторска музика? Как всъщност се тръгна в тази пътека? Аз от много малка така си спомням, като съм свирила, нали, произведението, които трябва да уча. Че се опитвала да излизаш извън петолинията. Винаги излизах и така всичко в главата ми беше приказки и сега как мога тази приказка да я опиша по музикален начин и така, но никога не съм го взимала на сериозно това нещо. Но всъщност мисля, че беше 2015-та, когато бях втора година студентка по бакалавър, и взех един предмет, който се казваше композиция за студенти, които не са с тази специалност. Свободно избираем предмет, както тези, и се записах говорихме. тогава при Дейвид Лоуп, се казва преподавателят. Той също е бил учител на Дженифър Хиктън, която е една от най-известните американски композиторки. В момента има 3 награди Грами и Пулицър прайс. Вдъхновяващо. Да, и почнах така, нали, като хоби един вид. И така си спомням последния час, имахме, нали, проект да напишеме кратко произведение. И аз тогава в класа си свирих първия прелюд всъщност. И учителят каза, нищо не коментира, а за всички други коментираше. Само и така ме погледна и каза, погледна и ми каза, Лор, може ли да останеш малко след часа? И аз така се същисах. Нали? То притеснително. Да, помислих си, че нещо лошо съм направила. Нещо не е наред с прелюда. И така останах след часа и той ми казва, виж, мисля, че трябва да се занимаваш сериозно с това нещо, имаш заложби. И аз така го погледнах с изненада и всъщност оттам тръгна всичко и почнах повече неща да пиша. И той е започнал всъщност в началото да ти преподава, да те консултира. Да. И той така абсолютно
сам реши, че Да, в се нае обедната му почивка, както аз бях прочела точно. някъде. Как се ражда една авторска музикална творба? Ами, всеки път различно. Понякога свиря нещо от моя стандартен репертуар и изведнъж се случва да изсвиря грешна нота и оттам почвам да композирам. Да, по най-различни начини, наистина. Нямам точна формула, с която да го обясня. Ти каза, че като малка си представила, че разказваш чрез езика на музиката приказки. Да. Нещо такова се е случило и с твоето произведение, посветено на романа на Георги Господинов "Езика на тъгата". Да. Ти казваш, че си преразказала твоето усещане за романа чрез езика на музиката. Разкажи за тая творба. И живота, и представянето, и пред самия Георги Господинов прочетах, че присъства. Да, ами той е един изключителен човек. Страшно талантлив писател и за мен наистина беше чест да напиша произведение базирано на неговия роман "Физика на тъгата". И бяха доста вълнуващи моменти. Какво представлява произведението? Ами произведението е за виола и пиано, дует. Така. И се опитах някакси да по музикален начин да представя чувствата и емоциите от книгата. А те какви са? Много меланхолия. Да, страшно много меланхолия. Най-различни емоции. И да, хем чувството за тъга, но същевременно за надежда. И просто се опитах в музикален план така да го представя. Къде беше премиерата на "Физика на тъгата" от Лора Алахмед? Беше в Бохемския институт в Ню Йорк. И Георги е присъствал? да, то бяха така писатели от цял свят и беше много голям проект. Не бях само аз, нали, от композиторите. Имаше най-различни композитори от Манес, които също писаха творби, нали, които са инспирирани от известни романи. Като задача всъщност е била. Да, и беше голямо събитие тогава. Ти си била на Рояла, а с кой дуета изпълнихте?
С Адам Креймър, съученик от Манес, виолист. И с него за първи път представихме. Георги Господинов беше в залата, преди това чете откази от романа. Хареса ли му твоята музикална приказка по неговия роман Създадена? Каза, че да. След това дойде и в България на концерт за надежда, където изпълнихме Физика на тъгата с Илина Илиева, която се представи чудесно, страшно добре изфири Физика на тъгата. И да, много се зарадвахме, че той успя да присъства на концерта. Изпрати ни една поредица от снимки. Сега ще помоля нашите колеги да покажат на стената. Ти ще ни разказваш какво виждаме. Поне мисля, че една от тези снимки ни води и по пътеката към твоето наградено, новоиздадено произведение. Ето точно сме на двете сказки. Разказвай ни сега. Това е снимка на моят преподавател Лоуън Либърман. За който те първо ще говорим, да, който е един много известен американски композитор. Да, а до него е Джеймс Галуей, който е един от най-известните флейтисти в света. Не го познавам лично, но Либърман му разказа за мен и, както виждате, занесе да види издадените ноти. Това е всъщност, много благодарна. Това е изданието, благодарение на това, че това издание като новопубликувано издание на твоето произведение съществува. Всъщност в конкурса на Националната американска флейтова асоциация ти получаваш възможност и да го спечелиш, нали така? Разкажи ни. Като разкажеш, разбира се, и за твой преподавател по композиция. Ние стигнахме в хронологията всъщност точно горе-долу до там. Да. Отново благодарение на Павлина Доковска беше направена моята среща с Либърман, който тогава видя малкото произведения, които имах все още. И той така видя потенциал и ме покани да съм ученичка в неговия клас. И така започнах моята магистратура. Фантастично. Магистратура, да, по композиция. И много интересно, спомням си, че той така, ако не го познава човек, той така понякога гледа строго и всява респект и си спомням 4 години, че съм като се разхождах в коридорите на Манес и винаги като съм го виждала, така го гледах вщрестено, защото аз съм голям фен на него. Да, аз съм голям фен на неговата музика. И така се усмихвах и той се усмихваше. Но така нямахме все още личен контакт. И така се случи, че влезнах в неговия клас. Кога това? Миналото, не по-миналата? 2017 и станах негова ученичка. И той е страшно топъл човек, много добър, страшно много ме подкрепя, страшно много вярва в мен и аз съм му много благодарна за всичко. И интересно е също потомството, хората, с които той е учил. Дейвид Даймънд, Винсент Персичети, това са едни от най-известните американски композитори. Например, Дейвид Даймънд на времето е учил с Надя Боланжер, която е една от най-утвърдените музикални фигури в Франция. Пък Персичети има страшно много известни композитори, които са били негови студенти. Един от тях е Филип Глас. И за мен е страшна чест аз да уча с Либърман и да имам неговата подкрепа. Как преминава един час такъв в разговори? Как учите заедно? Как преподава всъщност много композиция? Забавно. Той е човек с изключително чувство за хумор. И оказва се, че далеч не е така строг, както си мислила преди. Да, преди много бях така. Но също страшно земен човек. И за всичко си говорим, нося си произведенията, свирим заедно, нещо, понякога свирим на две пиана, на 4 ръце, според зависи какво съм написала. Колко често пишеш нещо, което с него да обсъждате и да... Всяка седмица. Няма вдъхновение, трябва да се работи. Трябва да се работи, да. То не е само до вдъхновението. Вдъхновението е в началото, след това започва работа. Дисциплина, логическо мислене. И да, спомням си, вече бях негова студентка, отивам на урок и той ме пита какво ще правя за Коледа. И аз казвам, не знам, нищо. Това някои хора не могат да разберат, че когато човек
живее далеч от семейство и от роднини, наистина няма къде да отидеш за празниците и просто се надяваш някой да те покани. И тогава Либерман ме пита какво ще правя. Аз му казах, нали, не знам нищо. Ще гледам телевизия. Да, примерно. И той ми казва, добре, значи ще дойдеш вкъщи за Коледа, за вечеря. Сетил се, че ти е далеч. И аз казах, добре, благодаря, ще дойда. И решавам аз, че ще правя баница. И не съм... С късмети. С късмети, естествено. да. Това е интересното в историята, че Чаквахме. трябваше да бъде баница с късмети. Аз по принцип готвя много, но поради някаква причина не бях правила баница. И имам рецепта на... И дебютът ти беше точно тогава, в Америка. В баницата. Да, това ми беше баничния дебют. Именно баничния. И аз имам баничния. рецепта от Нели Хаджийска, директорката на училище и хор Гергана, която ми е шеф и майка в Ню-Йорк. И имам нейна рецепта така с повече сирене, нали? Тя много хубаво я прави и се надявах, че поне малко ще успея да направя като нейната баница. И така гледах всичко... Намери сирене от българския магазин, Не, исках всичко в последния момент да направя, за да е възможно най-прясно и вкусно. Но не съобразих и не си направих сметката, че на 25 декември всички супермаркети в Ню-Йорк ще са затворени. Не българско сирене, ами никакво няма да намериш. Ами да, при което аз изпаднах в абсолютна безизходица. Сега какво ще правя? Искам да направя баница за Либерман и за Уилям. Какво ще правим сега? И влизам в едно магазинче, те им се казва в Ню-Йорк Делита, където правят сандвичи и най-различни продукти. Не е супермаркет. И гледам вътре, че са араби хората. И аз така съм свикнала малко в Ню-Йорк, като искам нещо да има араби, така да проговарям. Ами да, имаш И език. почвам да им обяснявам. Знаеш. Аз като говоря арабски, малко ставам друг човек, много се вживявам, като говоря арабски. Кажи нещо на арабски. Не. После тати ще ми каже, че не съм го казала правилно и ще се Той е по-строг от Либерман. Да, добре, пропускаме арабски. Да. И стигаме до баницата. И влизам аз и почвам да им обяснявам, нали, на арабски. Моля ви, може ли да си купа яйца от вас, сирене? Няма отворени магазини, трябва да направя, нали, това нещо. И те в крайна сметка казаха, добре, ще направим изключение за теб. И ми продадаха сурови яйца и сирене. И аз отивам да правя баницата. И говоря и с мама, нали, защото искам да направя всичко възможно да не ми се размажат късметите. С така специално фолио, не знам какво. Така, правилно, фолио. Да. И уж всичко така направих както трябваше да бъде. Обаче. Взимам аз баницата. И така в тавичката отивам към Ню-Джерси, към къщата на Либерман. И те бях така много развълнувани, нали, сега ще ядат традиционно българско ядене. И баничният дебют на Лора. И така много вкусно, всичко точно. След това Либерман взима от парчето късмета и така застава сериозен на масата, отваря късмета и почва бла, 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 бла. Всичко размазано. Всичко беше размазано. Не и така късмети не можаха да видят. Фолиото, да. Така че това беше мой първо правене на баница. Била вкусна баница. Да, но от тогава че... баница е любимата българска дума на Либерман. И когато... Ти си го заребила вече. Да, много. И когато съм на уроци и примерно той ми обяснява нещо и аз не го разбирам от първия път, или съм написала нещо, в което няма много логика, той ми казва, че вместо мозък имам баница в главата. Виж как добре възприел тайната на българската рецепта. Да. А това, тази прекрасна млада компания? Да, това са Къде сте? Мои колежки от Манес. Тук сме в Стайнуей Хол. В залата имахме концерт с полски произведения. Може би е време да пуснем обаче един видеофрагмент, може би на произведението, твоето произведение, което изпълнява твой преподавател.
Разкажи за това произведение. Това е един от моите преподаватели, Владимир Валяревич. Да. Той специално го поръча от мен, защото ще прави диск. Как се казва произведението? Омаж Шопен, което означава като в памет за Шопен. Да. Да, И ще го включи в неговия диск. Да. И... Ти си вече много търсен композитор. Няма шега. И? То е ново. Сравнително. При положение, че всяка седмица пишеш по нещо, то вече не мога да кажа. Всяка седмица не е, нали, цяло произведение, се, да. Но някаква част от него. Мисля, че го написах през 2018 и този концерт беше 2019 година. А диска вече факт ли е? Не, все още. Още не е издаден. Да. А ти мислиш ли в тази посока колко вече неща има, които биха могли да се... Не, преди да говорим за компакт диск, нека да се върнем към двете сказки, които така щастливо, за гордост на всички, не само за твоя радост, спечелиха конкурса на Флейтовата асоциация. Разкажи за тези пиеси и за начина, по който стигнаха до конкурса. Всъщност аз, доколкото разбрах, ти си била приятно изненадана. Да. Сказка от руски означава приказка. Отново към приказките. Да. Написах ги към края на 2017 година, когато всъщност ми беше първата година като студент по композиция и това са първите произведения, които написах и то ми беше възложено като задача от Либерман. Той настоява всички негови нови студенти да напишат произведения за соло флейта. И аз... Това отговаря на въпроса ми. Имам въпрос, защо си избрала флейтата точно като инструмент. То е било по задание. Това е. Соло флейта е било заданието. Това е, да. И реших да са две сказки за соло флейта, написах ги, Либерман така беше приятно изненадан и много доволен от произведенията и той всъщност ги показа на Стефан Хоскотсън, който е първият флейтист на Чикагската филхармония. И той ги е изпълнил. Да, и той реши да ги изпълни в Чикаго Арт Клъб, където аз отидах на концерта на премиерата и беше така първото мое произведение, което чувам на сцена и бяха много вълнуващо. Да. И всъщност те после инициират чрез издателството. Разкажи историята, за да не объркам аз нещо. Всъщност, за да кандидатства новопубликувано произведение, само може да участва в конкурса на Флейтовата асоциация. Компанията Theodore Presser, издателската компания, те проявиха интерес към произведението и решиха да го издадат. Да, както видяхме в нотите на снимката. Националната флейтова конвенция, те се занимават с най-различни дейности. Една от тях е да правят флейтова конвенция всяка година в различни американски градове, където ходят най-различни издателства и представят новопубликувани произведения. И те си избират. Разглежда се всичко и така сказките попадат в конкурса за новоиздадена музика. И докато ти си седиш в София в локдауна, тук в карантината, долита през океана тази новина. Да, беше 3 часа през нощта и аз, понеже още обръщах време и така седях будна вечерите и получих съобщение от мой издател, от Даниел Дорф, който ми каза: честито, твоите сказки са спечелили първа награда за соло флейта категорията. Какво по-хубаво. Какво значи това? Сега ще могат да се предоставят. Те и преди това сигурно са можели да се предоставят на желаещи изпълнители. Произведения добиват по-голяма популярност. Да, но ще бъдат изпълнявани по-често. Да, и също... Имаш ли запитвания за нотите? Въобще как се менажира от тук нататък твоя композиторски, авторски труд? 50% зависи от самата компания. Да. Те се занимават с дистрибуция. Разпространението, да. Но и ти също би могла, сигурно, ако имаш запитвания, да даваш част разбира се, но разрешението. Ако става въпрос за запис, изпълнение, трябва от мен да се поискат права, но и от компанията, защото те притежават по закон 50%. Да. Има ли запитвания вече за ноти? Прочетах, че има. Затова питам. За нотите се поръчат от интернет. Не е много сложно. Карантината не пречи. Да, абсолютно. Но ако става въпрос за запис или за изпълнение, трябва да се искат права. Така е по закон.
чрез издателството и така. Докато си говорихме, на няколко пъти спомена женски имена, композиторки. Нади Боланже беше последната, за която стана дума в разговора ни. Приемала ли си някога с опасения тази мъжка работа, както е прието да се мисли? Вече не, разбира се, след толкова успехи, толкова ярки женски присъствия в композиторското творчество. Но даваш ли си сметка каква дълбока вода е всъщност това? Чисто философски и морално като професия, да си композитор. Да, аз имам щастието, че живея в такива времена, в които няма значение. Този предразсъдък вече е надраснат, слава Богу. Това е не, че е изчерпана тема, до ден днешен, нали. Има ли го още това леко снисходително отношение? В Ню Йорк не съм го усещала. Не. Аз лично не съм го усещала, но още съм много млада и нямам достатъчно опит. Колко момичета сте в класа по композиция на Либерман? В момента сме 2. 2 момичета и сигурно 2 момчета. Не, малко повече са момчетата. Малко повече момчетата, да. Да. Но не съм срещала досега предразсъдъци или това нещо въобще да е ставало на въпрос. Като притеснение и опасение. Да. А какво те води като вътрешна твоя духовна мотивация по този път? Какво искаш да разкажеш? Какви приказки искаш да споделиш със света, с публиката? Не знам, то е вътрешно усещане, когато имаш нужда да го правиш. Нямам такива мисли, че моите произведения по някакъв начин могат да променят света. Не, по никакъв начин. Но вярвам, че това, което правя, е добро и че води към добри неща, мисли и чувства. И това мога да кажа. Чудесно го каза. В същата зала в Карнеги Хол, камерната, няколко години след твоя дебют, миналата година, ако не греша, ти имаше самостоятелен рецитал. Да. Разкажи. Да, концертът беше преди година, на 22 май. И от българските 2019. от българските музикални вечери. И половината от концерта се представих като пианист, а другата половина бяха мои произведения, които аз също свирих. И да, беше много вълнуващо. Израстване от участие в концерт, самостоятелен рецитал за няколко години само по себе си е показателно за твоето израстване. Да, определено. И имах щастието да изпълня моите произведения с страхотни музиканти, мои колеги от Манес. И много добре се получи. Каква публика имаше? Най-разнообразна. От българската общност, много американци, много мои преподаватели от Манес ме уважиха и дойдоха. Мама дойде специално. Браво на мама, че долетяла. И така. Българската общност усеща ли са ти, вече си от години в Ню Йорк? Имаш ли усещането за подкрепа? Наистина, доколкото сме чували ние тук надалеч от Ню Йорк, българската общност там е много обединена, много силна. И мога да кажа, че съм видяла само добро. И че се чувствам като късметлика, че попаднах точно там и сред такива добри хора. И това за мен е най-важното. Българската общност, особено когато човек не си е вкъщи. И е толкова надалеч. Радвам се, че работя в училище и хор Гергана. Да, това непременно ще ни разкажеш. Сред българи от музикалните вечери. Аз станах и член на борда на вечерите, заедно с Лора Чекоратова, Ани Стойчева, много други, разбира се, и Павлина Доковска. И това за мен наистина означава много и се радвам, че имам тяхната подкрепа. За дуото Лора Чекоратова и нейния съпруг също едно произведение има сътворено от теб. Да. Ако не греша, я разкажи за него, моля.
Той е за цигулка и пиано. Да. Аз наскоро им изпратих нотите. Още не знам дали всичко е наред, чакам отзиви. То е съвсем топло. Да. И трябваше да се изпълни в Карнеги Хол през октомври, но най-вероятно концерта няма да се състои заради пандемията. Ще се отмени, най-вероятно. И ще видим, да. Още едно твое изпълнение имаме, което си ни предоставила. Т.е. твое изпълнение на пианото. Сега ще го видим. Не знам, не съм сигурна дали е на твое произведение или си в амплоато на пианист. Сега, като ни го пуснат колегите, ти ще разкажеш. Зрителите видяха фрагмента, разкажи сега. Това е моята соната, така, от ранния ми период. Да, доста ранно. Това е този концерт, това е в Манес. В колежа. Да. Когато завърших бакалавър, концерта ми за завършването беше. И тя се казва Манес соната. Посветена на колежа, правилно. Да, на моите 4 години там. И да. Ранния период. Имаш ли самокритично отношение към нещата, които си създавала преди? Да, много. Много. Даже само като така видя записа, ме побиват тръпки и така. Чак толкова. Какво не си харесваш, като мине време? Откриваш нещо, какво? Не знам как да го обясня. Примерно в тази соната е така много пародийна. Вътре има така музикални шеги, нали, от всички гами, които сме трябвали да свирим и упражнения. И аз така съм ги внедрила в произведението, което примерно сега не бих го направила. И някакви такива неща, които, нали, малко съм... Но... Разкажи за децата и детския хор. Нали е детски хор Гергана всъщност? Да, има различни групи, има и смесен хор. Ти какво правиш? Свириш с тях на пиано? Аз съм акомпанист, да. Да, а сега по време на карантината чрез интернет ли продължихте да си? Да, онлайн занимания. Свиря от вкъщи. Учим децата на песнички. Направихме страхотен концерт за 24 май. Интернет концерт направихте? Да, по Zoom. Да. И така, поне децата да продължават да се занимават, да учат български. Това е много важно. Колко често се виждате? Един път в седмицата, то е неделно училище. Неделно училище. Какво друго им предлагат, освен песнички? Децата учат история, български, рисуват, най-различни занимания. Вече има и танци, а за родителите има и йога. И да, и освен това, нали, хоровете. А ти си всъщност вече преподавател, като на длъжност такава, работиш и това, нали така? Да, всяка неделя.
което е Всяка чудесно, неделя. защото не е без значение човек да има и нещо, което да допринася за финансовото му пребиваване зад Разбира океана. се, да. С изкуството. Да, чух в едно интервю предишно твое, че сте попитали тази също големия предразсъдък, че музикант къща не храни, но всъщност талантливия музикант, доказаните хора, които са посветили от душа и сърце на изкуството, успяват и в това отношение, и в финансово, и в бизнес отношение. Ти какви гледни точки в тази посока имаш или още е рано да мислиш? Ами, по финансовата част, особено сега покрай пандемията, става явно, че наистина преподавателската дейност е като че ли най-сигурна. Нали, съответно, ако родителите приемат алтернативния метод на онлайн обучение. И това са моите наблюдения, че е много важно човек да си намери ученици. Да, много музиканти всъщност в тези 3 месеца откриха, че това е, макар че е по-трудно, навярно, и чрез ако става интернет. въпрос, да, и за работа и такова, все повече и повече ми прави впечатление, че може би не е най-важното да си най-великия музикант или най-талантливия. Най-важното е отношението към хората, да си топъл, да се отнасяш с уважение и просто хората да искат да работят с теб. Това е най-важното, според мен, какъв човек си. Много хубаво това, което казваш. Много хубаво е, че си стигнала много на ранна възраст и на време до този извод, но наистина няма как иначе да се напредва, независимо в коя професия при това. Какво в момента, докато си в България, се твори в твоята композиторска лаборатория? Какво написа, иначе казано, Лора, докато си в София? Ами, в София имах 2 седмици задължителна карантина. Много се изумих, че никой не ме провери, никой не ми се обади, но аз бях така сериозен, отговорен гражданин и не напуснах. Чакаш проверката? Да. Те са да разбрали, че си никога не бих сериозен. излезнала, ако има задължителна карантина. Това не знам как го правят хората. Това не е отговорно, според мен. Но както и да е, и вкъщи съм си. Да. И така ми дойде идея, както написах произведението за Георги и Лора, съпрузи, защо да не напиша за друга двойка съпрузи? Още повече, че сега точно по стандартите на социалната дистанция така е много по-добре, дали в съпружески кръг да се на сцената заедно. Принудени са си да се вкъщи заедно. Да си вкъщи. Да, и се сетих за Стефан Хоскулцън, флейтиста, и неговата съпруга свири на фагот. И сега в момента пиша дует за флейта и за фагот. Да, сега написах 2 части и в момента пиша 3-та част. Те знаят ли, че им го подготвяш? Знаят, да. Добре. Да. Тоест предстои да се завърши, докато си тук. Какво смяташ да направиш, докато си в България? Все още до края на август ми каза, че до тогава би трябвало да си тук. Да. С какво обичаш да си запълваш свободното време? С море, с спорт? Какво правиш, когато имаш време? Ами, тази година не знам дали ще отида на море. Все още нямам планове така за лятото. Просто така тази година е по-особена. Никой не знае какво да планира. Но така съм се въоръжила с търпение, което никога не съм имала до сега. Защото си спомням минали години, като се върна в България, просто не издържам така да си седя в къщи предимно и така по-изолирано съществуване. Нали? Обичам да излизам, да съм с приятели. Да. Сега пак се случва това нещо, нали? Но някак си не ми пречи толкова това да си седя вкъщи, просто да съм спокойна и да чакам. Някакси усещам промяна в себе си покрай тази нова обстановка. Много хора коментираха това, че в тази ситуация супер неприятна има възможност човек да открие неща и за себе си, и в себе си, които преди това не е имал време да осмисли. Абсолютно. Дори и да се научи на повече търпение. Да, и то някакси не, че съм си казала, че окей, сега вече съм по-търпелива. Просто така се случи, вътрешно го усещам, че по-така ги приемам нещата и човек наистина осъзнава кои са най-важните неща. Щом родителите ми са добре, приятелите, щом има какво да се сложи на маса, значи всичко е наред. Това е, много хора нямат този лукс и просто си давам сметка,
че за много неща съм благодарна и съм някакси по-спокойна. И смятам да... Какво смятам? Да напишеш още Трябва нещо. да пиша. Трябва да Разбира пиша. се, че трябва да пишеш. Имам репертуар, който трябва да уча също по пиано. И Предстои така. ти концерт, може би. Не. А как си набелязваш новия репертуар като пианистка? Вече сама решаваш, вече си дипломиран пианист, така че избор е... Да, от практична гледна точка. Произведения, които биха ми свършили работа и за кандидат студентски изпити, евентуално за в бъдеще за докторантура. Така, стратегически си определям материал. И разбира се, всичко до ден днешен аз си съгласувам с госпожа Доковска. Доковска продължава. Да, абсолютно. Да, вие сте близки, да. Ти си дете чудо, печелила си толкова много конкурси още като мъничка, че сега може би вече не ти е време, въпреки че си много млада и можеш да се явяваш на всички конкурси. Предполагам, че нямаш вече тази... Никога не съм се приемала като дете чудо, по никакъв начин не. Много конкурси, като детски конкурси си печелила. Да. Като дете, да. А после стават още по-сериозни конкурсите след това. Да, но никога не съм била от конкурентните личности. Някакси с конкурсите по пиано приключих преди години. Не мога. Нямам характера за това нещо. Обичам да свиря, много обичам да свиря пред публика, но не съм такъв състезателски тип. И концертирането, и това е едно отдаване, което се иска различен нрав да има човек. И аз някакси не мога да го намеря това вътре в себе си. Не ми допада като идея да... И не мога вече. И с композирането не мога да седна това... Композирането ти отнема от и това, за да отидеш на конкурс сериозен, така. да се готвиш, това трябва много свирене всеки ден, което аз вече не го правя. И преди така изпитвах някакси срам от това нещо, че не свиря достатъчно, че не такова. А вече въобще не се притеснявам от това нещо, защото се занимавам и с композиране и нямам такава идея за моята кариера, че ще съм солов пианист и ще обикалям света да свиря по концерти. Тези хора са единици. Това е истината. И гледам малко по-така практично на нещата. Както ми отговори за избора на нов репертуар, когато те попитах какви нови произведения избираш. Думата практично за втори път. Да. Направи ми впечатление. Какви произведения имаш в момента в репертуара? И автори, композитори? В момента свиря Барбар соната, много тежка соната. И така ми е доста трудно да я науча. И съм се съсредоточила върху това. А в репертуара до тук натрупания какво присъства? Много неща, със сигурност. Нещо, не са много, но не са и малко. Защото все пак, от... Все пак. Да. Най-различни произведения, като се почнем от най-различни периоди. Бах, много прелюдии, фуги, фантазии, Бетовен, сонати. Съвременни пиеси съм свирила, Шуман соната, не знам, това се сещам. Като съвременен автор, композитор, имаш ли афинитет към творчеството на съвременните композитори, като по-широко, разбира се, понятие, включвайки и композиторите на 20 век? Да. Тази музика. Гледам да слушам най-разнообразни неща, защото общо взето от 20 век насам понятието съвременен композитор е така много общо. Наистина всеки прави различни неща. Има различни така школи също на композиране. Някои пишат по-авангардно, други по-мелодично. Аз съм по-скоро малко от втората категория, но всичко е някакси микс от различни неща в момента. Най-вероятно се променя във времето, както вкуса към музиката, така и авторската мисъл. И ти каза думата логика, когато те попитах за механизма на композиране. Едно от най-важните неща. Много ме впечатли. Да, се научих от, както уча с Либърман, понеже композиторите малко така, като напишеме нещо, много често си казваме
нали, това е. Повече никога няма да го пипна. Няма Както да е от душата променя ми, нищо, така си да. остава. Нито една нота няма да падне. Да, но Обаче Либерман отиваш ми при Либерман още от и началото той- ми каза да прочета на Бетовен Sketches, се казва, когато е правил такива записки. И всъщност колко Точно, много неща е ремарки. променял. По нотите си. Когато е писал, има първи вариант, после има и 10-ти вариант. Защото той е гледал страшно обективно върху това, което пише и не го Това е приемал, важно нали... да се дистанцираш от своята рожба. Да, и това научих, че е много важно да не го приемаш, нали, като това е моето дете. И не бива никога нищо не да бих променил. Нали, да. Това разбрах, че е погрешно мислене и винаги човек трябва да гледа много критично към това, което прави и да не се... просто да прави промени и, нали, оттам идва и логическото мислене. Просто да гледаш критично върху това, което правиш и да го направиш възможно най-добрия вариант Няма от нищо него. притеснително, да има много такива записки в творбата и докато варианти. не стане наистина така, както... За сега това, което говорихме, са дуети. Замисляш ли се вече за по-широкомащабно произведение? Да, аз имам струнен квартет, имам кларинетно трио. През март написах и първата ми оркестрова пиеса. Ето, вече има, значи, имам предвид, до оркестър, дали вече. Ти даже си пристъпила вече в тази посока. Първата ми пиеса за оркестър. И да, тепърва предстои още много неща има за писане. Много неща има, да. Кога ще приключи магистърската програма? Аз завърших магистратура миналата година, а сега Ти сега подготвяш докторантура? Не, сега се казва Professional Studies диплома. Той е вид артист диплома, която е 2-годишна програма, защото ми трябва повече време с композицията и с Либерман съответно. И да натрупам по-голямо портфолио, нали, от произведения, ми трябва още време. И като приключи, как приключва с концерт, с какво? Да разкажи, любопитно е тази професионална програма. Какво се очаква на финала да се представи? Концерт с мои произведения. Да, както се очаква концерт. Да. И това е общо взето. Да си завършиш, нали, по всички предмети, които в момента не са много. Тя е по-така олекотена степен, защото не е, нали, бакалавър. Посоката е друга вече, имате конкретно друга цел. Замисляла ли си се дали искаш да се върнеш в България или ще останеш в страната на неограничените възможности? Замисляла съм се, да. На този етап не мога да кажа със сигурност. Обичам България, обичам да съм тук, но наистина нямам представа как ще се стъкат обстоятелствата. Още е рано за мен да знам. Ти много си свикнала вече. Ти си от много години в Ню-Йорк всъщност. Да, то хем е свикналост, но хем знаеш, винаги човек знае дълбоко в себе си. Това не е вкъщи. Не е вкъщи. Но в същото време това е Ню-Йорк, това е целият свят събран в един град. Всички хора са от различни места. Като живея там, цялата ми представа, поглед върху света се промени, срещаш се с хора от целия свят, имаш приятели от целия свят, мирогледа на човек се променя. Там също имам възможност да чуя изкуство на много високо ниво, както и много концерти. Ето, Метрополитанската опера. Тя отмени всички в момента, но няма да говорим за падналите концерти, защото... И съм много благодарна, че имах тази възможност и все още я имам. Мило момиче, където и да решиш да продължиш своя красив път в музиката, дали там, дали тук, но ти ще бъдеш както си вече, творец и гражданин на света. Пожелавам ти много успех, на добър час, много нови вълнуващи произведения и отново да ни гостуваш, като пристигнеш отново в София някой ден. Много ви благодаря.